Когато един млад изпълнител свири една творба за първи път, предизвикателството е дали ще успее да пресъздаде идеята на автора и дали ще предизвика реакцията от слушателите, която автора иска да създаде. Може би чрез своята концепция той ще пресъздаде по друг начин това произведение и от това зависи успеха на произведението.